Гордеем се, защото вие сте млади хора с амбиция. Защото вие сте млади хора, които искат да вдигнат високо летвата, не за някой друг, за себе си. Гордеем се, защото вие сте млади хора с план, с амбиция. Гордеем се с вашите мечти, които вие се опитвате да реализирате като част от най-голямата програма на света за личностно израстване. Гордеем се с вашите мечти и сме част от вашата мечта. И ние със сигурност можем да кажем, че още една успешна година на международната програма е зад гърба ни. Все повече от вас повярваха в тази идея, в която вярвам аз, президента на България. И все повече от вас. И я правят това, което е тя. А това не е просто програмата за милиони млади хора по целия свят. Това е вашата собствена програма. Това е вашия собствен план. Това е вашата високо вдигната летва за всеки един от вас, който иска да промени живота си. Който иска да постигне повече с живота си.